Здравейте! Благодаря за всички, които се записват за играта, която направих. До 14 можете да се запишете. Ще избера двама победители. Един от TikTok и един от YouTube канала ми. Така че записвайте се, още не е късно. А сега ще направя едно гледане, което ще бъде на тема край или пауза са вашите отношения, тъй като знам, че доста от вас ми пишат точно за тази тема. Сега, ако в първоначалната идентификация се припознаете, то това означава, че и бъдещата енергия, която ще разгледаме, ще резонира точно за вас. А и не случайно сте попаднали на клипа точно сега. Клипа няма време, т.е. дори да го гледате след седмица, две или след месец, в който съм го качила, само това, че се препознавате в идентификацията, ще е важно. Сега да видим вашата идентификация, вашата връзка. За кого говорим тук? За връзка, която доста бавно се случва. За връзка, която сякаш дълго време стоите и се браните един от друг. Доста пъти сте работили по тези отношения, доста пъти сте започвали от начало буквално, но истината е, че много бавно се случват тук нещата и това ви кара да изглежда все едно, каквото и да направите спрямо този човек, остава незабелязано. Няма я стабилността. Няма стабилността, която ви е необходима за една такава връзка. Както казах, започвали сте неведнъж и отново е имал някакъв край. Но колелото на съдбата ще се завърти за вас. Може би точно това е знак, че попадате в момента на това видео. Това е знак, че така ще се случват нещата, да отпушите тази енергия. Нека да видим край или пауза за вашите отношения. Край или пауза. Ами вие сте се опитали да си тръгнете от този човек. Другата карта, която ми изпадна, е Висшия жрец. Вие сте имали надежда с този човек да имате много сериозни отношения, които дори биха довели до брак, съжителство, ако съответно сте живели заедно, вие сте искали с този човек да стигнете до брак. Този човек го виждате като много стабилен в вашите очи. Много стабилно се държи, но може би има неща, които го плашат. Сега ще видим. Ето, да. Всъщност той се държи стабилен пред обществото, но не е с вашите отношения. Тоест, вие го виждате като човек, който е успял, който има хубава работа, който има хубави доходи, но относно отношенията си, относно чувствата си, тук този човек бяга от това. Отново паш на жезлите. Сякаш този човек си мисли, че всичко се върти около него, а не около вашата връзка, вашите отношения. Виждаме обаче колесницата. По колесницата този човек иска да се задвижи, иска да направи някакво действие, някакво движение към вас, с което да ви покаже, че всъщност той има много избори пред себе си. Има обаче много илюзии в тези отношения. Пак казвам, че тук може би този човек е имал нещо от миналото, или е имал бивша жена, с която е бил дълго време, или дори съпруга по императрицата. Това нещо го обърква всъщност как той да действа към вас. Той ви обича. Тук виждаме, че той ви обича, защото ни излиза краля на чашите. Той има чувства към вас. Тук може да е някой човек от водните зодии, Риби, Рак или Скорпион. Тези чувства обаче го карат да се чувства много емоционален и заради това да се блокира. Както ви казах, страха от това да изрази тези чувства го самоблокира. Той постоянно е в едни питанки как да продължи, какво да направи, така ли да действа, иначе ли да действа.
Ще изтегля сега една последна карта, за да видим. Виждаме, че има още чувства, има пречки, но ще има ли отново развитие вашата връзка? Да, ще има развитие, след като обаче се премахнат всичките тези пречки. Ако той не може да премахне тези пречки, то не може да говорим за това отново да бъдете заедно. И ще се задържи тази пауза по-дълъг период. На най-отдолу на колодата обаче ни остана десятката на мечовете. Това е карта, която показва, че тежката енергия, тежките мислите, които в момента са били само в главата му, а не наяве, а не подплатени с действия, всичко това ще приключи. Т.е. тази тежест, която в момента се усеща във вашите отношения, също ще бъде приключена. И дори и да си е тръгнал, тук отново вие ще имате един контакт. Само защото имате желание за развитие и имате чувства. Тук не ни излезна карта на новото начало или карта на по някакъв друг начин да бъде отново. Внимавайте от това да не влезнете в токсични отношения, които отново да ви върнат в този кръговорот, който се повтаря на започване и на приключване на отношенията. Сега ще изтегля една карта като последна, като съвет за това вие как да действате в тези отношения. Бъдете мили. Бъдете мили, бъдете романтични, не пречупвайте емоциите и чувствата, които изпитвате към този човек и го очаквайте, защото той ще се появи първи. Тази карта също така ни показва, че може би ще ви покани на романтична среща, така че очаквайте го, очаквайте да се появи принца на бял кон. Благодаря ви и до скоро!